Уважаеми дами и господа, Голс Томсън, охрана. Неуловима охрана имам в реално време, в разговор. Не го правя нарочно, защото 3-4-5 години ме изнервяха допълнително и да го направиш това нещо. Не е, че някакъв филм, някаква компютърна игра, просто използвам службите и военните плюс космоса с сим-карта, с името и по този начин воля разговор с Томсън. Ако бъда убит, хората няма го приема за буквален смисъл за сериозно, но Томсън Голст, призрака ми, охраната. Какъв е принципът ми? Винаги когато си един, да има още един човек, всеки би те убил. Това е. Както и по този начин по телефон. Абсолютно всеки. С джип, с охрана, с 10 джипа, с охрана, пак си мъртъв. Това е. Но аз съм го сел до кандидат служител, обикновена работа, нещо нормално. Така ще ми свиквате публично в Ню Йорк. Е така. Относно бъдеще период време, ако имам финансови средства за тези, които ги интересува, няма тръгна по този път най-вероятно, няма ми така цел. Относно за една такса, бивши военни, бивши ченгета, бивши служители на правосъдието от казармите и професионален войник и наемници, осотачи и така, на приказки, с вашите приказки да давате акъл, не само аз престъпника от филмите ви, от кинорежисура, така моли от нашите филми и така нататък. Това, което мога ви кажа, просто се използвам законодателство и постоянно твърдя едно и също. За разглезените бедни военни, бедни семейства, на мозък, с голяма претенция, толкова хора съм хванал, че като започнете да влизате във филм, не мога ми кажете нищо, защото сте, вашето момиче е шизофреничка, с съпругата и тебе, и сина ти, и разликата. Това е с пенсиите и така нататък. Изобщо не ме интересува. И относно моята фамилия, аз съм ги застраховал по начин, по който не се занимавам с вашето вискомерно държание, докато си потребваш да си правите ремонтите последните 3-4 години, са правите на много интересни и на много отворени. Кореняк софиянци, напомпани от бившата държавна сигурност и ДАНС, по-малко повече, някакъв ми номер. Благодаря за внимание. Знаете, че съм го направил така, че всеки път аз на част се мажа много хубаво, ма нека да си правите глашатаите от квартал Стърбище, район Триайца и район Сердика и район Лозенец и район Исток. А, Windows, 100 години живот и здраве, това, което бих казал, просто няма да пипате нищо и да си въобразявате, защото сте шизофреници всички. И естествено аз тук няма да живея, защото последните 5-6 години сте най-лесните и въправена така, каквито сте, стоите далеч. Това е.